Наденица. Ох, как режет тосно. Това Не е. е наденица. Сушеница. Хубаво е. По-хубаво е. Хубав салам за хубави хора. Хубава сушеница. И кога наденицата отряза, очите е такива са. Гледай какво става, Опа. Никой няма разбере, че съм пипал с ръце. Ще е мълчи. Да има. Едно за доплача. Ай, още едно да го Те. А това не трябва да са ми. Не бе. Сякаш пясък има. Само трябва да са обели. Мама ти муха. Ще ми сушеницата. Как трябва да са бели? И тук отстрани. Не. Той не трябва. То да е опаковано. Беше опаковано. Да. Мухата. Вау. Ако я беше убил направо. Ти както на клип. Като за майтапа. Айди. Направо цялото го изеш. На малка муха. Направо се наобратно. Другото за по-забавно. Так. Това е много оригинално. Нора? За такива ястия, знаеш коя гарнитура ще е? Сламка с бюрата. Махни се на муха. Чай, че така малко го попъдих. Карай. Надигла ще стане последното. Браво. Това е.
Да спирам ли вече?